Здравейте! В този клип ще ви покажа две тренировки за долна част, като първата тренировка ще бъде в фитнеса, а втората в домашни условия, за да може да обхванем всички трениращи. За да направим нашите тренировки по-оптимални, ще използваме ето тези ластици. С тях ще може да активираме по-добре дупето по време на тренировка. Те са подходящи както за тренировки в фитнес, така и за тренировки в домашни условия. Също така, много хора изпълняват грешно упражненията като клека, като основната грешка, която правят е, че колената им влизат навътре. Една от причините, поради която допускат тази грешка, са слабите абдуктори, а тези ластици ще ви помогнат да ги направите по-силни, защото те натоварват точно тези мускули и по този начин вие по-лесно ще научите правилното изпълнение на упражненията. Като искам да благодаря на Armageddon Sports, че ми предоставиха тези ластици, за да мога да запиша този клип за вас. Всеки един ластик е с различно съпротивление, като има и турбичка, чрез която може лесно да ги пренасете навсякъде. Така че тези от вас, които искат да си закупят ластиците, ще оставя линк долу в описанието към тях. Така, нека вече да започваме с тренировката. Първо ще ви покажа тренировката в зала, както вече споменах. Преди да започнем със същинската тренировка, не забравяйте да загреете. Като тук не съм снимала цялата загрявка, но ако искате да видите как загрявам, долу ще оставя линк. След като вече сме загрели, преминаваме към упражненията за преактивация на дупето. Целта на тези упражнения е да вкарат кръв в мускула и по този начин да помогнат за по-доброто му активиране и усещане по време на упражненията в същинската тренировка, тъй като много момичета усещат, че натоварват само краката си, но не и дупето при изпълнение на упражненията. Така че тези упражнения, направени преди същинската тренировка, би трябвало да ви помогнат да усещате, че натоварвате дупето повече по време на упражненията. Като тук ви показвам доста упражнения, които да използвате за преактивация, изберете си 2-3 упражнения и направете по 2-3 серии, по 15, 20 до 30 повторения на серия или толкова повторения, колкото са ви нужни, за да усетите, че започвате да активирате дупето. След загрявката и преактивацията за дупе, започваме с тренировката. Първото упражнение е Hip Thrust. Това е любимото ми упражнение за дупе, като предполагам не само на мен. Като в този клип ви показвам изпълнението само с лост, но може да го правите с дъмбел и с диск, ако сте начинаещи. А сега набързо ще ви обясня и как да изпълнявате това упражнение. Поставете гърба си на лежанката на такова ниво, на което усещате, че ви е най-удобно. На каква широчина трябва да са ходилата едно от друго, трябва да пробвате и да прецените за себе си как ще ви е най-удобно и с коя позиция на ходилата най-добре ще усещате контракцията на дупето. На някои хора им е по-удобно, когато ходилата им са разтворени на широчината на раменете и пръстите им сочат напред. А на други хора с малко по-широк разкрач от този на раменете и пръсти сочещи леко навън. Пробвайте и преценете за себе си. Когато сте в горна позиция, ъгъла в коленните стави трябва да е средно 90 градуса, може да бъде и 80 или 100 градуса, но не повече или по-малко от това. Позицията на главата е флектирана, а погледът е напред. Много е важно в горната част на движението да стегнете дупето, за да може да го натоварите, иначе ще оставите на кръста да поеме тежестта. При това упражнение не трябва главата ви да се мята назад и да се мъчите да се огъвате в кръста в крайната фаза на движението. Колената ви не трябва да отиват навътре по време на движението и не трябва да се повдигате на пръсти. Също така по-добре е да сте с плоски обувки или боси, отколкото с обувки за клек, които са по-високи на петите. На това упражнение изпълняваме 3 работни серии от 8 до 12 повторения. Като на клипа, моята работна серия е с 60 кг, но преди да започна с работните серии, бях направила няколко вработващи или загряващи серии. Направих една серия с лоста за 10-15 повторения, една серия с 40 кг за 6-8 повторения и след това започнах трите ми работни серии с 60 кг. Това важи за всички упражнения, така че го имайте предвид. Второто упражнение е клек с лост зад врат или другата опция е гоблет клек. Като ако сте начинаещи или не сте сигурни дали изпълнявате клека правилно, то ви съветвам да започнете с гоблет клека, тъй като е по-лесен за изпълнение и той ще ви помогне да научите добре техниката на клека и ще ви подготви за клека с лост. При клека трябва колената ви да сочат към пръстите на краката ви по време на клека. Трябва коляното и пръстите да бъдат в една линия.
т.е. да са отворени навън, а не навътре. Трябва да се стремите да задържите гърба изправен. Петите ви не трябва да се отлепят от земята. Тук правим отново 3 работни серии по 8 до 12 повторения. Третото упражнение в тренировката е Cable Pull Through. Изпълнено правилно, то натоварва главното пето и задните бедра, без да натоварва предните бедра. Затова то също е едно от любимите ми упражнения. Краката ви трябва да са разтворени на ширината на раменете или по-широко. Пръстите ви може да сочат леко навън на около 45 градуса. Тук трябва движението на тялото ни да бъде напред и назад, а не надолу и нагоре, както е например при клека. За целта се опитвайте да не свивате колената прекалено много, а да се движите само напред и назад. Защото ако свивате много колената, то упражнението ще се превърне в клек и ще се включат и предните бедра в движението, а тук не целим това. Ръцете ви трябва да извършват колкото се може по-малко работа по време на това упражнение, те трябва само да държат въжето. В горна позиция не забравяйте да стегнете дупето. На това упражнение правим 3 серии по 12-15 повторения. Четвъртото и последно основно упражнение в тази тренировка е абдукция от изправено положение с ластик. Тук се стремете движението да става само от тазобедрената става, без да се гънете допълнително с тялото. Може да сложите ластика над коленете, по този начин ще ви е по-лесно, или може да го сложите и над глезените, като по този начин ще ви бъде по-трудно. Може също така да използвате и едновременно два ластика, ето по този начин. Правим 3 серии по 15-20 повторения. Прогресирате на това упражнение, като използвате все по-труден ластик или добавяте, например, два ластика едновременно. И последното упражнение, което ще бъде нашият финишър, е Glute Bridges. Тук правим от 1 до 3 серии по колкото повторения можете, като тук целта е на помпване, така че трябва да усещате нещо като парене в мускула. Правете ги с умерено темпо и се стремете да стягате дупето и благодарение на неговата контракция да се извършва движението. На това упражнение може да прогресирате, като използвате постепенно ластик с по-голямо съпротивление и да използвате по-тежък дъмбел. Аз лично правя между 30 до 100 повторения и обикновено като стигна горната граница взимам по-тежък дъмбел. Това е тренировката. Сега набързо ще ви обясня и как да прогресирате на отделните упражнения от тренировката. Като за пример, нека да вземем хип тръста. На него трябва да направите 3 серии от 8 до 12 повторения. И да кажем, че вие успявате да направите с 40 кг 3 серии по 8 повторения на всяка една серия. То следващата тренировка ще се опитате да направите на първата серия 9 повторения, а на другите две серии 8 повторения. Последващата тренировка ще се опитате да направите на първите две серии по 9 повторения, а на третата 8. Последващата ще се опитате да направите 3 серии по 9 повторения и така докато достигнете до 3 серии по 12 повторения на всяка. След което вдигате работната тежест, например с 42,5 или 45 кг и намалявате повторенията на 8 и прогресирате по същата схема. Това важи за всички упражнения, просто диапазон на повторенията ще е индивидуален за отделното упражнение. Естествено, може да прогресирате и по-бързо от това, като добавяте не по едно, а по няколко повторения на тренировка, стига това да е възможно без да разваляте правилната форма на изпълнение на упражненията. Много е важно постепенно да ставаме по-силни на упражненията, които изпълняваме, за да може да качим мускулна маса и тялото ни да изглежда и да се оформя все по-добре. Тренирайте дупето или долната част на тялото 2-3 пъти в седмицата. Като една от тренировките, които може да правите, е тази. Не е проблем да я правите и два пъти на седмица. Също така използвайте ластик, който ви е по силата и може да изпълнявате правилно упражненията. Не се насилвайте с много силен ластик, който ще ви кара да развалите правилната форма на изпълнение на упражненията, а постепенно прогресирайте към по-силен ластик. А сега нека да преминем към тренировката в домашни условия. Като искам да кажа, че тази тренировка в домашни условия е по-скоро за начинаещи до средно напреднали, тъй като в домашни условия е много по-трудно да се увеличава натоварването прогресивно. Тук отново процедурата е същата, първо загрявате, а след това изпълнявате някои от упражненията за преактивация, за които говорихме. След като сте направили това, може да започнем с тренировката. При тази тренировка ще използваме за всички упражнения без последното техниката Myo Reps.
Сега ще ви обясня и как се изпълнява тази техника, като ви демонстрирам на първото упражнение от тренировката, а то е клик с ластик. Първо се изпълнява една активираща серия от 20 до 30 повторения. Като тук, за да направите клека по-труден, може да задържите една секунда в долна позиция, както правя и аз на клипа. След тази активираща серия правите почивка, която трябва да продължи от 3 до 5 вдишвания и почвате нова серия и така няколко нови серии отново с почивка от 3 до 5 вдишвания между тях. Целта е след като сте направили тази първа активираща серия, в следващите няколко серии да направите общо толкова повторения, колкото на първата активираща серия. Да кажем, аз направих на първата активираща серия 25 повторения и след това направих 5 серии по 5 повторения, което са 25 повторения и така дублирах повторенията от първата серия. Като почивките между тези по-малки серии, както казах, е само 3 до 5 вдишвания. Вие можете да успеете да направите, да кажем, на първата активираща серия 30 повторения и след това да направите 3 малки серии по 10 повторения, и така повторенията от малките серии ще станат 30 и ще дублирате повторенията от първата активираща серия. Като се стремите в тези следващи по-малки серии повторенията да бъдат между 4 и 10, не по-малко или повече от това. Надявам се, не се объркахте, ще оставя и някаква снимка с обяснение на техниката, ако има някой, който не е разбрал. Второто упражнение е хип тръст на един крак. Ако няма на какво да си поставите гърба, за да изпълнявате хип тръст, то може да правите глут бридж на един крак, съответно на земята. Тук отново, както казахме, правим техниката Mayo Reps, първата активираща серия от 20 до 30 повторения и след това още няколко серии, колкото са ви необходими, за да направите общо от тях броя повторения, които сте направили в първата активираща серия. Тук отново, ако ви е лесно, може да задържите 1-2 секунди в горна позиция. Третото упражнение е хоризонтална абдукция, като може да изпълнявате с един крак от легнало положение или с два крака от седеж, което е по-добрият вариант, ако бързате. Отново правим Mayo Reps техниката. И четвъртото последно упражнение е хип тръст с два крака или отново, ако нямате къде да изпълните хип тръста, може да правите глут бридж с два крака на земята. Това е единственото упражнение, където няма да правим Mayo Reps техниката, а просто ще направим от 1 до 3 серии до отказ или почти до отказ. Като това упражнение го ползваме като финишър или завършващо упражнение и с него целим максимално напомпване. Това е тренировката. Като тук може да прогресирате, като намалявате времето за почивка между отделните серии и упражнения. Като изпълнявате по-бавно самите упражнения и най-вече като добавяте допълнителна тежест, ако имате такава. Например, шишета с вода, големи ластици и гири. Като ако дойде момент, в който не можете да прогресирате в домашни условия, то тогава тренировките ви няма да бъдат толкова ефективни и ще е нужно да помислите за алтернатива или да помислите как да увеличите натоварването в домашни условия. Може да правите тази тренировка 2-3, максимум до 4 пъти на седмица, при добро възстановяване, т.е. добър сън и храна. Също така, ако сте напълно начинаещи и Mayo Reps техниката ви е трудна, то правете 3 серии на упражненията по колкото повторения можете, без да достигате до отказ и когато се почувствате готови, започнете да правите Mayo Reps техниката. Понеже много хора ме питат дали могат да постигнат добри резултати в домашни условия, скоро може да направя клип, в който ви показвам наистина високо ефикасна тренировка, с която ще може да прогресирате в домашни условия, вероятно с години. За целта ще ви трябват едни приспособления, вероятно вече се досещате какви. Надявам се тренировките да са ви харесали и да ги пробвате или поне да взаимствате нещо. Също така се надявам и да сте научили нещо ново от този клип. За ластиците, както споменах в началото, линк ще има долу в описанието под клипа. Може да харесате това видео, да се абонирате за канала ми, както и да натиснете камбанката, за да ви излиза, когато качвам ново видео. Може да ме последвате и в Instagram, ето тук ще ви излезе, като там съм наистина най-активна. Благодаря ви много за гледането и ще се видим в следващия клип. I'm sick and tired of living in LA.